Честит празник на всички онези, на който покровител е Свети Николай Чудотворец. Честит празник на всички жители на град Царево, защото днес е нашият официален празник. Нека да бъде честит този ден и на всички банкери, честит празник на всички именници, всички, които носят това прекрасно име, чийто покровител е Свети Николай. Той беше благодатен към нашия град, особено през тази година, а не само над нашия град, може би и над нашата община, имайки предвид, че ние сме най-морската община в държавата. 65 км от границата на нашата държава представлява община Царево. На нас най-ни подхожда да чества Там Динче. Можем да бъдем в... Айде, къде?
На второ място Нетко Георгиев. Браво! И на първо място Иван Вълчев. Браво! Вали екипа, Анке! Вали екипа! Обратно! Обратно, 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 обратно! Написат! Браво! Браво! Това бяха всички наградени за 2016 година. Господин Лапчев, заповядайте. Аз искам също да изкажа своите поздравления към всички онези, които участваха в тези велотурнири. Специална благодарност и към Вело Царево, които вече цяла година сами, без помощ, успяват да правят всички тези организации и се справят прекрасно. Браво, момчета! Продължайте в същия дух, защото това, което правите, е наистина правилната посока и по този начин трябва да продължавате. Винаги ще срещнете горещата подкрепа на общината в мое лице. Поздравления още веднъж за това, което правите. Благодаря ви, господин кмете. А сега нашата програма продължава с концерт на група Ел Греко Бенд. И още веднъж